Здравейте хора, аз съм Gaming Pro BG и днес играем Minecraft в сервера Adventura Craft и KitPP играем малко. Така, започваме. Вижте, имам Texture Pack и то PvP. Искате ли да снимам на CSGO или CS 1.6? Пак CS с някакви мои приятели. Което да нахамана дали ще стане. Ще стане, бе. Оп, първи кил. И това не трябваше да става. Така, хора, от супер много време не съм играл. Играта така, че съм хипер слаб сега. Няма да е след това. Това ще докато свикна малко с новата ми мишка и новата ми клавиатура. Всъщност си нямам никаква представа. Я марка се. Не, имам. Просто няма рекламирам се. Да. Естествено, че знам коя съм. Коя марка са ни? Коя марка са ми клавиатурата и слушалките, бе, човек? Да, знаех си. Естествено, че всеки хората в стаята знаят. Така, да продължаваме. Ще снимаме на Outlast. Когато си е изтегла. Се купя. Ако е безплатна. Ще си изтегла. С крак. Което е малко по... Оп, аз съм махам от тука. Да свършим летви тогава. Добре, то спи. Къде е хубаво. Ще го взема тим, ако може. Така, наслаждайте се на PvP-то. Аз съм моля, хора. Трябва спрат. Имам една идея. И тя не се получи, защото ме убиха. Разякат ма трипят. Ще играя и с други китове. Ама този ме е любимия. Аре, хора, моля са, бе. Кажете му това да го фрасне се на стрела, ако може. Абе, ела така, бе. Какво ще му се правиш, бе? Yes! Измъкнах се. Малко хет взех и се измъкнах. Някой дойде до мене. Чу го. О, ето къде. Най-мраза така. Някакви кит PvP. Да ма трепят като световна. Сега ще си го върна на тоя викинг. Защо паднах надолу, бе? Защо това падна надолу, бе? Това е истинския въпрос на годината. Оп. Това колкото да ме бутне. Лекичко! Е така да ме побутне. Побутне! А така! Бри, бе! Ще вкарам в супер малката дупчица, където е сложена, за да се гледа. Мен естествено, че ще ме убият, така че... Съм много зле. Става бълня, естествено, че ще ме убият от първия път. Но все пак имам спид, което много ме кефи. Ако реша да бягам
Това е много полезно. Това е деска, няма цели. Съм нагоре да някой. Бегай! Тук много силните сме. Питате откъде знам? Не питайте по-добре. О, да! Мой кил. Бри се за мой кил, нали бе? Не се бри за мой кил. Не ми евала. Може и да не е умрял. Ще оцеля. Ще оцеля, чули? Пак ще оцеля. И пак ще оцеля. Yes. Бях чили аз като кажа нищо, че става. Така няма правя много дълги клипове, така че това ще бъде от мен. Аз бях Gaming Pro BG. България там се знам. Абе, то се е така, бе. Аз бях Gaming Pro България. И до следващия клип. Като женете искал. Или пак на Майнкрафт. Ама може би пак на Майнкрафт. Така, чао хора.